записваме ли ве? На един чул 11 лайти 20 дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обаймански. 20 дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обаймански. 20 дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обаймански. 20 дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обаймански. Защо се публикувате в Инстаграм във вашите мозъци? Хич, няма гръм защо всяки ден вдигате 1 килограм при постите хора. Вие много срам, всеки ден се случва тежката артилерия при постите хора. Са най-големите бедствия, аз показвам моите умения, всеки си изважда своите намерения. Двайсин дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обелачки. Двайсин дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обелачки. Двайсин дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обелачки. Двайсин дъртатски палете въщи бегаски, не памете никакви закачки, не зодят като в обелачки. Забил си пола земята, учили ли за до краката, не си усещаш главата, защото витая в небесата. Забил си пола земята, учили ли за до краката, не си усещаш главата, защото витая в небесата. Найден чу 11 лайти.